14 години бях, той беше на 19. Родих на 15 години, после на 17 второто, на 19 третото родих. На 16 години се омъжих. Откраднаха ме за Варна. Седях там 7 години и половина, което беше голям тормоз. Имаше бой. Значи бях на 12 години, както се запознах с Атанас. На 13 години имах връзка с него. На 13 години забременях. Жених се на 15 години. Мария родих на 14 и половина.